Много е важно е това да направиш на долу. Не така, а много важно е и така да ти бъдат. Независимо, че ще остане така, ако искаш, нали, по-младен да остане, може да се го приглушиш, може да такова, може всичко да си както го приглушиш. Много е важно да ти остане надолу, за да се личи, че това е долната част вече. Това море идва към тебе. Вече идва към тебе. Сега е тук, като се сложа белището. След малко ще го покажа, само се завърша. Същото же покричка по светло към морето. И все пак искам да покажа, че той идва насам, а аз вече отивам в сенка, в далечина и така нататък. И зато е калечето, ще си го подчертая. Тъй като става маслена техника и малко боята не е изсъхнала още, затова се получава така. А това, че правя така, означава, че обдирам боята, че ми е малко много.
Но аз винаги и утре мога да се върваме. Като и всъщност пак мога да се правя така, да? Да се го акцентирам с тези така. Сега, тук обикновено, нали, вълна, като я правиш, трябва да акцентираш отдолу с черничко, за да може да изпъкне бялото и синято, което е... е такава вълна, която е така ще направиш. И не е подходяща тази черта, ама аз ще пробвам с нея. Време излишното, ако някъде искам да акцентираме, акцентираме. Сега, само да покажа, ще направя долния пласт. Пласт, да пусти. Ще направя долно пред това. Само за акцента. Значи, ако самата вълна идва така, от тук, както съм ми направил това, ще акцентирам по този начин. Е така. Е така ще правя абсолютно всичко. И може да се обирам, разбира се, какво ще делам. Сега, това не е завършък, това е само акцент. Тази вълна трябва да се подсили. Но не сега, защото това е масовата техника. Просто е възможно. Сложил съм повече боя, колкото трябва да бъде за крила. Така че, щом рисувам акрилно-маслена техника, ще изчакам да изсъхне и тогава вече ще се правя другите мои работи, които искам да си ги направя. В момента ще обозначава по този начин. Харесваме. Ако на някой не му харесва, да пиши в коментарите. В момента, който го правя, ограничавам се я
до каква степен и дигам леко четката. Когато дигна леко четката, става така. Как да го обясня? Че съм ме ограничил, но съм ме вдигнал на другата посока. След това, когато съм ме ограничил на тази посока, ще я вдигна на другата посока и стане вече такова. Това тук е много добре, защото е вече почти леко завършено. Има да хитна тук там, мънички вълнички. Как? Добре, айде. Говорим за мънички вълнички. То не е вълнички, но то е пяна, примерно. Пяната може да направим така, може да направим така. И тя вече ще става пяна. Обикновено се прави с малка четка. Аз просто го показвам, за че може и с такава, ако не сте толкова малката четка. То се е леко изцепва малката четка. Поправи. Там вече е акрилна техника. Думати и правите така. Правите акценти, тук, кентистите, така правите. С другата четка, да кажем, леко, е така, вдигате, леко така надолу, леко така. И то се става пяна. То ще се стане пяна, защото също вече има и акцент на и кажем на това, на това, на това, на това. Така, и може да се така колко пис. Не, аз не съм това. Няма и остане. Аз ще го направя, както съм почнал в този стил, всъщност. Не съм почнал да изцепвам. Почнал съм да рисувам на петна и как ще казвам, по-свободно. Не мога да е друго. Иван. Да не съм в рамките на това, което хората правят. Вълната трябва да си бъде вълна. Не го видиш? Ще го видиш след малко. Още малко и ще го видиш, че тук си вълна, тук си толкова по все море. Така.
се върши. Аз нямам за цел да правя това. Аз ще направя другите коментари. Това не е накрая. Нямам друг купа. Трябва малко по-светлитко. Тук трябва да бъде още по-светло, дори да използвам бяло. Нещо не е този сорт. Winter sale is here, so get this sim and pay nothing for 3 months with unlimited data. And for every other sim you add... Hey, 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 hey